Днес ще бъде облачно и ще продължи да превалява предимно дъжд в планинските райони с сняг. Вятърът ще се ориентира от север-северозапад и ще бъде слаб до умерен. Максималните температури днес ще бъдат от 1-2 градуса в Северна България до 8-9 градуса на изток. София максималната температура днес ще бъде около 2 градуса. Планините ще бъде облачно с мрежи от сняг. Масивите в Западна България ще се образува нова снежна покривка. Вятърът в планината ще бъде умерен от запад, северо-запад. Максималната температура на 1200 метра височина. Около нулата на 2000 метра, около минус 3 градуса. Но с нахлуването на студен въздух през деня, температурите бързо ще се понижат. През следващата нощ валежите ще продължат, като западната част от горно-тракийската низина и в югозападните райони дъждът ще преминава в сняг. На югоизток и по Черноморието ще продължи да вали дъжд. В петък, през деня, от запад валежите ще ослабват и ще спират. През почивните дни ще преобладава облачно време, само на отделни места в страната ще има слаби валежи. Минималните температури ще бъдат предимно от минус 5 до 0 градуса, максималните между 2 и 7 градуса. Началото на следващата седмица отново ще бъде предимно облачно в страната, но ще започне затопляне. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава.